Здравейте хора, днес ще играем на... Точно така. Ще играем на Roblox. Да, знам, че се качва буквално от 3000 години. Просто няма причина. Реших да си почина от всичкото това. И така, възвръщаме се. Благодаря все пак, че не ме хейтихте. И така. Но преди да продължим за крипчето, се абонирайте за канала с камбанка и преснете лайка на това крипче. Така, сега трябва да си избереме с какво да работиме. С долари, евро или паунда. С евро, с долари ще работиме. Така. И днес GTI 5, той е малко ухо, но не съм сигурен дали имам достатъчно пари да си я купа. GTI 6 излиза, нямаме достатъчно пари. Може би може да попитам брат ми да ми я купи. Добре. Трябва да говорим с брат си. Пари! Ма тук навсекъде има пари. И в кашичката ми нищо. Ето ми го, брат ми. Талкото брадър. Хей, брат, имаш ли малко пари за да ми купиш? Why can I buy you buy it? Защо не можеш да си я купиш ти? Защото не съм толкова стар. Добре, нямам достатъчно пари, така че по-добре забери, ми дай някакви. $1. I want more money, tat. Аз ще намеря начин да намеря пари. Добре, трябва да намерим пари, за да дадем на брат си. Така, забрах парите, батко. Сега, колко имаш? $5 не е. Добре, може би има някакви пари насякъде около къщата. Трябва да намерим пари около къщата. Добре. Какво това? Не знам. Нека да помогнем на майка ми за пари. Можем ли? Не. Не можем. И на огнището. Къде друга да има пари, млади, но може да излиза. Аз другата пари не виждам, така че явно някъде в къщата ще има. В гаража. Да. Знаех си. Добре. Трябва да отиваме да говорим с брат си. Добре. Достатъчно ли е сега за теб? $10. Това е добре, но още не е добре. Добре. Имам прасенци банка, в която имаме пари. Счупих си. Имам доста пари. 8, 9. Имаме 9 лева в банката. Добре. Сега това достатъчно пари ги съвсем. Нека да ги видим. 18. Трябва да иска още. Добре, може би ще помогна мама да ми даде някакви пари. Точно това исках да направя в началото. Мама! Хей, мамо! Здрасти, дете. Здрасти. Може ли да взема малко пари? Някакви пари. Защо са ти толкова много пари? Аз имам нужда за school project. За училищния проект. Сега трябва пак да говорим с брат си. Брадър,
Брат, сега имам много повече пари. Покажи. Гледай са, богати сме. 28. Аз искам още. Бъде баш... 12. Ще го снимам, просто че сам... Добре. Така, трябва да вземем цветя, за да ги продаваме. Хора малко ми бъгват микрофона, така че по едно време, ако спра да говоря, значи нещо ми има на телефона. Да. Извинявам се, че така стана. Добре, нека да продължим. Трябва да гледаме сега.
Все пак трябва да говорим с брат си. Така, сега. 60. За по-стар от тебе ще накажа брат ми. Тогава ми вземи още пари. How can I get money? Как може да взема пари? Сетих се. Ще продада на майка ми колата. Ще продадем на майка си колата, защото мама ще ми накаже. Ако той ми купи игра по... Здравейте! Хей! Искате да продадете кола? Да. И къде е вашата кола? Из Lamborghini. В модела на вашата кола. Мисля, че Lamborghini. Lamborghini. Lamborghini, те са много зеле. It's a new Lamborghini update. Like them. Ново Lamborghini и апдейтното. Перфектно. Ще вземем колата. Взеха колата. 100 000, айде брат. Брат, вече трябва да ми купиш. Трябва да ми я купиш. Провери сега. Достатъчно трябва. 260. Вау, как изкара толкова много пари? Може ли да ми вземеш играта заради мен? Може би, аз мога да изкарвам от моето басейнче мои пари. Какво това е, брат, влезам? Ако трябва да паса тук... Аз стига се пау! Пре, какво? Pluto сте готов мъни. Моля, Господи, дай ми пари и чуй моите молитви. Какво? Филм е по ит. Значи, what? Какво? Филм е по ит. Напълни моя басейн с пари. Добре? Не кажа много там. Благодаря. Се згави, Господ се згави, брат, вече няма Господ, но има парички. Добре, изкарахме пак пари, нека да помогнем брат ми сега. Добре. Трябва да оберем магазина. Добре. Хора, мисля, че нещо... Хора, лаги ми, ако искате си го превъртете напред, за да препуснете този лаг.
Айде, вече няма ли да тръгнеш? Добре, да го правим с микрофона. Мисля, че вече няма да ми лаги. То тук в този магазин няма нищо. Ето го. Да бигаме. Това е обир. Дай ми всичко, което имаш. Аз нямам никакви пари. О, вау. Ти знаеш. Да, но може да вземем някакви пари от банката. Наистина ли? Благодаря много. Той буквално... Затвори. Добре. Говори с брат си. Кога бих банка заради GTA 6? Това съм аз, когато излезна буквално. Добре. Не знам как толкова пари не стигат за една игра, дето сигурно ще струва 100 нещо, ама брат, виж сега колко имам. Искам да знам колко имам сега. 1000! Не, 1 милион. Това са много пари, не знам аз. Това е. Продавам тази къща. Какво? Ще продам къщата? Мамо, кажи чао, отивам да скупува GTA 6 и вече ще живееш на улицата. Buying house. Хей, какво искаш да продадеш твоята къща? Да, сър. Може би имаш предвид тази за тебе. Дап? Добре. Вау, това са доста от... Това са много пари. Добре тогава. Аз ще взема къщата. Добре, сега ни взимат къщата. Си тръгна, добре. Не видях колко пари точно имам, но сега ще помогна брат си. Найс, but нямаме достатъчно пари. Need more money! Нямаме сега за къща пари. Какво да продадеме света до извънземните? Добре? Бери озонейта. Къде да го? Добре, откъде да продадем света на извънземните? Си мисля, че някой ще покаже това, но откъде да продам света на извънземните? Ехо. Тук нещо ми излезна. Говори с извънземни. Това е много скучно. Нека да го направим. Аз трябва да го направя. Какво? Каква е тази мирис? Хей! Извънземни. Окей. Ще ви я продавам за 1 трилион. Добре, супер. That's really good.
Sounds good. Talk to brother. Трябва да имаме достатъчно пари, брат. Това е. Enough. Стига. Добре, ще ти купа играта. Най-накрая благодаря ти. И сега просто ни взеха планетата и отиваме на някъде. Добър ендинг. Може би? Аз получих GTA 6. И така, хора, това беше от днешната игра. Чао и ще се видиме другия път.